Така всеки частица от пистата тук се е слагало. Ще не е виновен. И аплодисменти още веднъж Антон Кулчев, стартов номер 121, победител в днешното състезание клас до 1600 кубика. Също така аплодисменти за победителя в клас над 1600, Валентин Георгиев. Аплодисменти за него. Получи се наистина едно атрактивно състезание, един атрактивен завършит на регионалния шампионат по автокрос 2014 година. Сега остана най-вкусното и естествено най-жадното награждаването на всички участници. Затова нека всички участници заповядат тук на почетната стълбичка до мене. Само глътка въздух да поемат участниците, след това всички зрители нека да се присъединят тук наблизо пред нас, пред почетната стълбичка и естествено да аплодираме победителите и също всички останали, които взеха участие в днешното състезание тук в село Садово.